Здравейте, аз съм Велиана от Двама с мама и днес ще ви покажа как да си направите ето такова сладурско пиленце от жълто великденско яйце. Необходимите материали за това са, разбира се, едно жълто яйце, стиропорено от гипс или пластмасово. Аз лично съм си избрала ето това стиропорено яйце, което предварително съм отцветила в жълта боя. Така, следващото, което имате нужда е филц, различни парченца, червен и жълт, мърдащи очички, малко вълна или прежда в червен или жълт цвят, по избор. Разбира се, ножица, лепило. Аз използвам C201, което е подходящо за залепване на текстил, стиропор, дърво и всякакви такива елементи. И едно съвсем обикновена дървена пръчица, шишче. И така, нека си подредим нещата и да започваме. Така, най-напред взимаме яйцето и си избираме подходящите за него очички. Нека най-напред пиленцето ни да погледне. Избираме какви. Мисля този път, тъй като това е с доста големи очи, този път ще използваме ето тези. Вижте колко са красиви. С клепачи, мигли, черни очички. И така. Взимаме едно по едно оченцата и им поставиме малко лепило. Важно да отбележим, че работим върху яйцето с острата част нагоре. Ето така. Хоп. Залепяме едното оченце, след което поставяме капка лепило и върху другото. И го залепваме съвсем до него. Да се получи ето така. Хоп. Оставяме настрани да изсъхне и през това време си подготвяме останалите части на пиленцето. Както виждаме, то си има крилца, човчица и кръченца. Така, взимаме от жълтия филц. Търкаля се много яйцето. Може би това ще ви направи впечатление, че не е от най-послушните. Така, и си изрязваме две крилца. Така. Може да ги направите по-манички или по-големи. Всичко зависи от вашето предпочитание и вашата представа за това как ще изглежда пиленцето. Разрязваме парченцето на две и внимателно и съвсем лесно си изрязваме две прекрасни крилца, като за малко пиленце. Хоп, ето ги. Едно и още едно. Сега идва следващата част, при която трябва да оформим гребенчето. И да ги оставим така. При която трябва да оформим човката и кръченцето. За човчицата си взимам едно ето такова малко парченце. Предполагам, че всички имате у дома изрезки от филц, от различни проекти, които са ви оставали. Ето сега е момента да ги оползотворите. Затова аз никога не обичам да изхвърлям парченцата филц, защото никога не знае човек за какво могат да му послужат те отново. Ето от тази изрезка, например, ще си направя кръченцата. Изрязвам си първо правоъгълник. Така. Прегъвам правоъгълника на две и съвсем леко го заоблям в горната част. Хоп. За да се получат две кръченца. Ето ги. Виждате ли? Тези може би ще дойдат малко по-големи, затова ще ги намаля. Ето така. Като да паснат за едно средно голямо яйце. Ако вашето яйце е по-голямо, разбира се, няма нужда да правите тези малки и незабележими корекции. И така, имаме си... Оп, къде отиде човчицата?
Имаме си кръченца, 2 перца, една изчезнала човка, всъщност ето я. И сега е време да прикрепим към подсъхналите лъченца останалите части от пиленцето. Слагаме малка капчица лепило тук и залепяме човчицата. Хоп! Ето така. След това поставиме малко лепило ето тук, в горната част на крилцата. Едното и другото. И също внимателно ги залепяме отстрани на яйцето. Така. И сега и другото крилце. Крилцата могат да не са жълти, могат да бъдат червени, ако ще правим петле. Могат да са и бели, ако пиленцето примерно е бяло. Всичко зависи от вашето въображение и настроение, разбира се. Така. И не на последно място, трябва да залепим кръчетата на малкото пиленце. Слагаме малко лепило в долната част. Така. И хоп. Пиленцето ни вече си има и кръченца. Хоп. Ето го. Съвсем симпатично, сладуресто и лесно направено птиче. Сега ще ви покажа още една симпатична подробност от това пиле. Не е задължително да я правите, но пък тя му придава допълнителен чар. А това е мъничкия перчем в горната част на пилето. Пробиваме с клечицата една дупчица в горната част, ето така. След което откъсваме малка част вълна. Вие ще си изберете дали да е жълта или червена. Всичко е по ваш избор, разбира се. И съвсем внимателно, а може и бяла всъщност, и съвсем внимателно натъпкваме с клечицата в дупчицата. Ето така. Виждате ли колко е лесно? Хоп, така. Дори този приятел се получи доста рошав. Ето го. Вижте колко е сладурест. Хоп, хоп, хоп. Ако ви се струва, че е прекалено рошав, винаги може да подрежете перчема му или да натъпчете още от вълната в дупчицата, за да се посъбере. На мен ми се струва, че това се получи едно женско пиле, което ще е страхотна компания за другото, което ви показах преди малко. Ето го. Ето това е финалният вид на пилето, което за завършек вече ще добавим само какво? Клечката от дървената клечка, която ще ни помогне то да се движи по сцената. И така, едно бързо и лесно уроче с великденско яйце, с което може да изиграете цялото представление. Имам си едно и след това още едно птиче. Весел празник на всички и приятно майсторене!